Здравейте отново, скъпи приятели! В днешното видео ще разгледаме един много интересен бизнес модел, при който може да започнете да развивате един страхотен бизнес от вкъщи. Тук става дума за бизнес модела, при който използвате DTF машина. При този модел вие може да развивате както собствен онлайн магазин в България, така и да насочите вашите обяви в чужбина. Има страхотни платформи, в които може да продавате вашите продукти. Тук не става дума само за тениски, може да произвеждате маратонки, може да правите чаши, може да правите пана, страхотни пана за стена. Като цяло имате неограничени възможности, за да развихрите вашето въображение. Единственото нещо, което ви трябва, е начална инвестиция, въпреки че ще ви покажа вариант и без никаква инвестиция как да започнете този бизнес модел и съответно страхотни дизайни. Като за дизайните може да си платите, има множество сайтове, в които си плащате, за да ползвате тези дизайни. Другия вариант е да се разберете с някой дизайнер или художник, който да произвежда уникални и страхотни дизайни за вас. Както виждате, има необятни възможности за развитие на този бизнес, така че нека започнем с видеото сега. Но преди всичко, нека първо изтеглим следващия печеливш, който ще спечели ваучер на стоеност до 100 лева от моят нов проект StockyNedro.bg. Отваряме старото видео, което качих миналата седмица, за да разгледаме един от коментарите. Както виждате, имаме 46 коментара. Някои от тези 46 човека ще участват в спечелването на ваучера на стоеност до 100 лева. Късметлията, който тази седмица ще вграбне ваучера на стоеност до 100 лева, се казва Цветан Стефанов. Моля да се свържи с мен на имейла, който съм оставил долу в описанието на клипът. Ако и вие желаете да сте един от късметлиите, който ще бъде изтеглен другата седмица и ще спечели ваучер на стоеност до 100 лева, не забравяйте да коментирате какво мислите за този бизнес модел за принтиране и печатане на тениски. Дали според вас това ще бъде доходоносен бизнес и бихте ли се занимавали с подобно начинание? И така, ако се чудите как да започнете да правите страхотни тениски, като тези, които ще видите сега, как да правите тениски, дори може да започнете вашият бизнес от вкъщи. Не е нужно за да правите големи инвестиции в помещения, в складове, за да го развивате. Вие може да започнете от къщи като надомна работа и след това да го развиете до голям бизнес. Може да продавате както в България, така и в чужбина. Европейския съюз, щатите, навсякъде. Нямате никакви проблеми и никакви ограничения. Стига да предлагате на вашите клиенти качествени дизайни, които те да харесват. Първия съвет, който бих ви препоръчал, е да продавате нишови продукти. Това означава, най-добрият начин да стартирате този бизнес не е да продавате от всичко за всички. Това, което аз бих ви предложил, е да се концентрирате в една ниша и след това да добавяте нови и нови ниши и нишови продукти, които да предлагате на вашата аудитория. И съответно до момента, в който аудиторията ви стигне своят максимум, вие да добавите нова ниша, за да разширите вашата аудитория от клиенти и продукти, които предлагате на тях. И тъй като аз съм фен на Кане Корсо, да речем, за този клип ще използваме пример с тениски и като цяло продукти, свързани с Кане Корсо. Първото нещо, което трябва да направим, е да намерим страхотни дизайни, които да предлагаме на нашата аудитория и на нашите клиенти, които ще търсим в последствие. Затова това, което ще направим, прехвърляме се на моя монитор. Първия сайт, както и в моето предно видео бях споменал, се казва Shutterstock. Това е платен сайт, в който имате право да използвате тези дизайни, които се намират тук. В този сайт вие срещу една такса, месечна такса, която заплащате, имате право да използвате цялото съдържание на този сайт. И така, това, което ни интересува нас, е ние търсим векторни изображения на Кане Корсо, тениска с ето това изображение. След като сме си платили абонамента, след като изтеглихме изображението, което сме си харесали, за да създадем тениска или други продукти, които може да видим в последствие, какво трябва да направим? Отваряме си Place It. Това е страхотно място, където може да създаваме готини
мокъпи на нашите продукти. Избираме нещо, което ни дават по дефолт. Примерно избираме ето този дизайн, който ще предлагаме на нашите клиенти като продуктов, като продуктова тениска. Insert image. Слагаме картинката, виждаме, че е малко ниска. След като се аплодне, просто отваряме, за да я качим по-нависоко, където желаем да бъде поставена върху дизайна. Тук виждаме малко превю. Кропваме я. И нашата тениска е готова. Ето Кане Корсо, страхотна тениска. Това, което правим след това, е да изтеглим този файл. Аплодваме картинката. Пак я качваме по-нависоко. Супер, идеална стана. Запаметяваме я. Както виждате, сайтът я обработва. Вече можем да изтеглим. Имайте в предвид, че този сайт също е платен, но той е много мощен инструмент, с който може да развиете страхотен бизнес. Готова е за изтегляне, съответно я изтегляме. И тук вече може да видите и крайният резултат. Ето я картинката, страхотна. Готова за продажба, готова да намери своите нови клиенти. След като видяхте как се правят подготовките, как може да направите продукти да го продавате, без дори да сте инвестирали 1 лев в машина, без да сте инвестирали 1 лев в тениски и в съответно стоки, по този начин вие може да опипате почвата и да видите кои модели ще са най-добри и кои ще бъдат най-продавани. Може да прецените дали изобщо този бизнес модел ще е окей за вас, дали вашите тениски се търсят, дали има интерес към тях. Така че на първо време може да си тествате пазара, като направите 20, 30, 50, може би 100 дизайна. Качите ги в групи, в които може да проверите, примерно качвате в група за Кане Корсо и предлагате на тези хора тези тениски. Ако ги харесват и почват да ги купуват, то тогава вие ще разберете, че към този продукт има интерес и може би ще се заслужава да се инвестира. Има фенове на страшно много неща. Има фенове в сферата на лова, на риболова, на автомобилите. Има фенове в сферата на футбол, на игри. Вие може да им предлагате на тези фенове страхотни продукти, дизайнерски, които те да оценят и да купят. Но тук идва въпроса, какво да правим след като вече имаме дизайни, вече сме опипали почвата, качили сме в няколко групи тези дизайни и хората са откликнали добре към тях и ги харесват. Тук имаме няколко варианта, които ще ви споделя набързо, в които вие може да развивате този бизнес. Единият вариант е да създадете онлайн магазин, в който да рекламирате вашите продукти, да плащате за Facebook и за Google реклама и да добивате клиенти. Този вариант е много по-енергоемък. Той е много по-сложен и е свързан с много съпътстващи разходи. Тъй като имате вариант да създадете онлайн магазин, както на готова платформа, срещу някаква такса от сорта на 100 лева на месец, също така може да създадете онлайн магазин сами, ако имате знания в сферата на WordPress, примерно като платформа, която е окей за създаване на магазини. А другият вариант е да платите на фирма, сериозна фирма, която да ви създаде качествен продукт, който да отговаря на нуждите на вашите клиенти. Ако не ви се занимава на първо време да инвестирате време или пари в този проект, има и други варианти, които може да използвате. Това, което бих могъл да ви посъветвам, е да започнете да качвате тези обяви в сайтове, в които може да плащате или такса за тази обява да присъства там, или комисионна от продажбите. Да, точно така, става дума за маркетплейсите. Може да качвате вашите обяви в eMAG, в OLX, в Bazaar. Може да качвате вашите обяви в Etsy. Между другото, Etsy е страхотен портал, в който може да продавате тези тениски и да достигате до целия свят. Там има уникални неща. Също така, може да го използвате и да крадете идеи от там, от тамошни търговци, развити търговци, които са много успешни, и да ги прилагате тук на местна почва или в някоя друга европейска държава. Вие нямате ограничение да развивате този бизнес. И така, отваряме Etsy, за да видим какво има там. Както виждате, тук в този сайт има доста готини дизайни, които са качени. Дизайни, които вие може да използвате и да прилагате
в съответно във вашия сайт има и стикери, ето както виждате, може да предлагате свичери, 40 паунда за свичер, 40 паунда за свичер, страхотни тениски. Имайте в предвид, че всички тези снимки, които виждате, те са правени точно в сайт тип Placeit. Вземате картинката и може да я размножавате в каквито си желаете варианти. Имаме няколко качени тениски, както виждате, няма много избор, но щом някой ги е качил, все пак значи има интерес. Хубавото на тези маркетплейси тип eMAG, Vivre, Etsy, eBay, Amazon е, че вие може да достигате до множество хора и имате фиксиран разход за реклама, а именно около 15-20% комисионна. Докато варианта, в който сам рекламирате вашите продукти, там може да имате изненади. Аз съм стигал до 50-60% рекламен разход на месец. Това означава, че половината ми оборот заминава за Facebook реклами. Това определено не е окей и не влияе добре на бизнеса. Хубаво е да имате предвидими разходи за реклама, за да може да си правите бъдещата стратегия за развитие. Както бях споменал в предните ми видеа, аз имам опит в тази сфера от над 10 години. Започнах да се занимавам с щампи и с производство на такъв тип артикули още преди 10 години, когато във Facebook нямаше дори и вариант да рекламирате. Започнах да продавам своите продукти първо в продавалник, след това направих собствен сайт, след това в Facebook пуснаха реклами, започнах и там да работя. Минах през eBay, Etsy, във всички възможни маркетплейси. Също така продавам и в eMAG. Имам множество подобни сайтове и разклонения, през които набирам клиенти за своите продукти. И тъй като имам дългогодишен опит в тази сфера, ако имате интерес към този тип бизнес, мога да предложа подробно видео, стъпка по стъпка, как да започнете, кое колко ще ви струва, как да намирате страхотни дизайни, които ще се продават. Оставете долу в коментарите дали имате интерес и какво е вашето мнение, а също така имате възможност да спечелите ваучер на стойност до 100 лева от новия ми сайт stockinedro.bg. След като ви показах кратката версия как да намерите продукта, да изтеглите картинките, да си направите мокъпите, след като ви показах къде може да продавате, тук идва момента. Колко ще ми струва? Каква ще бъде инвестицията? Тук мога да ви предложа два варианта. При първия вариант може да се закупите такъв принтер, DTF машина, съответно сублимационен принтер, преса за щамповане на тениски. Ще ви трябва примерно преса за чаши, изработка на пана и рамки, които да продлагате за вашите клиенти, ако искат да речем да им се изработи този дизайн във вариант за пано, което да си поставят на стената. Има множество продукти, които може да предлагате и е хубаво да имате по-широка гама, тъй като ако някой си хареса даден дизайн и му произведете тениска, то тогава вие може да му предложите както чаша, така и пано, така и ключодържател, така и кейс за телефон и много други. Та при този вариант, стартовата инвестиция, за да стартирате този тип бизнес, е приблизително в размер на 25 000 лева. Тук влиза принтера за производство на DTF щампите, една преса за термотрансфер, преса за чаши, сублимационен принтер, също така определено количество стока, с което да започнете и сувенири, които да предлагате. Горе-долу това е инвестицията от 25 000 лева, за да започне този бизнес. И сега ще ви продължа и вариант номер 2. При вариант номер 2 вие може просто да се стараете да намирате клиенти, да създадете сайт или профили в маркетплейсите, да концентрирате цялото си внимание в това да предлагате качествени продукти, да не се занимавате с печат, обработка, пакетиране и изпращане на тези пратки, а аз да свърша останалото. Това означава, че вашият фокус ще бъде в това да предложите най-доброто изживяване на вашите клиенти, а аз ще си погрижа за всичко останало. Как работи процеса? Процесът работи изключително лесно. Вие качвате всички ваши дизайни на сървър, след влизане на ваша поръчка вие ми я пускате, аз изтеглям дизайна, изпълнявам поръчката, дали ще е чаша, дали ще е тениска или свичер, няма значение, след което пакетирам и изпращам
поръчката ви към крайния клиент. И тук няма значение дали крайния клиент е в България, дали е в Румъния, Унгария, Гърция, Германия или Щатите. Мога да поема пакетирането, изпращането и логистиката до всяка една страна. Няма никакъв проблем, а вие само се фокусирате върху това да качвате все и все повече продукти, за да имате по-голяма откриваемост на вашите обяви. Ако имате интерес към такъв тип услуга, моля пишете ми съобщение в някои от социалните мрежи или на имейла, посочен долу в описанието. С удоволствие ще ви помогна да развивате своят успешен магазин, а в последствие, по ваша преценка, може да се закупите съответно и тези техники, но най-важното, няма да рискувате пари от самото начало, защото днешно време да загубите 25 000 лева изобщо не е шега работа.